ги връчваме. Добър ден, здравейте! Добре дошли на най-чакания ден от учебната година. Началото на лятната ваканция. Внимавайте, бъдете здрави, радвайте се на ваканцията и с радост ще ви посрещнем в началото на следващата нова учебна година. Пожелавам ви да бъдете здрави вие и вашите семейства. Сега ще извършим награждаване на тези, които през тази учебна година, изминалата вече, се проявиха с характер, знание, умение, за което благодарим, че прославяте името на нашето училище Атанас Буров. Започваме. Госпожа Ганча, асистент. За успешно представяне на отбор категория А в професионалната гимназия за участие отбор Beautiful състезание по статистика награждава Ивета Илиева, Радослава Гроздева, Цветелина Цонева. Заповядайте при мен. Заповядайте. Същото състезание се включи друг отбор. Отборът е Ренц за успешно представяне. Сега това Румяна Русева. Заповядайте при мен, момичета. Селена Грешева, Румяна Русева. Заповядайте. Европейско. Моля. Така продължаваме с награждаванията. Европейска олимпиада по статистика за ученици сърбско състезание отбор е Legenders, Крисмир Бачваров, Александър Късев, Виктория Иванова. Следващата награда е участие в викторината по 148 години от гибелта на Христо Ботев. Се награждава Даниел Христов за добро представяне. Петър Урбанов, Мартин Якимов, Даниел Димитров, Веселин Василев, Веселинов.